това е сандвича. И сега обаче малко сол ще му сложа. И дегустирам. Перфектно. Днес ще си правим веган майонеза или постна майонеза, както искате. Я наричайте, просто няма никакви лоши съставки. Тук има едно авокадо, една лъжица горчица, малко зехтин и малко лимонов сок и сол. И сега правите следното. И нашата авокадова майонеза е готова. Пробваме. Добре. И само ще добавим леко сусамче сме. И сега ще си направим едни сандвичи с авокадовата майонеза. Мажем. Така, бръсваме отгоре с сусамче. Малко сме го запържили в един тиган сух. Запекли. Запекли, да. Сега си слагаме няколко резанчета кашкавалче. Да мен доматки, моля. И отгоре слагаме доматки. Ето това е сандвича. И сега обаче малко сол ще му сложа. И дегустирам. Перфектно.